Тук нали има пастъра и в тия пещери, бе? Едва ли? Сигурно ще са обеноси и слепи. По принцип така се прави такъв клуб с шнура, че ако изпуснеш шнура да не ти се разнижа. И чего има 50-ки? Ми има изненади, брат. Ръка на дебелия си, айде, приятел! Ланшо, опа! Зимата не пристава на нито това. Здравейте, твичери! Намираме се в град Искрец, на река Искрецка. Най-чистия въздух в България, поне така твърди моя колега Ники, който сме днес с него. Здравствуй. И това му е село. Какво има? Белодробна клиника? Санаториум по белодробни болести. Тук се лекувал цар Фердинанд и оттам идва и неговото и името на болницата, цар Фердинанд. Ясно, ясно. Така че подишаме чист въздух сред природата, красива, хубава река, бистра и се надяваме и да хванаме някоя цветна рибка, за да ви я покажем. Ники ще упорства на муха, понеже тренира за състезанието. Карали са го в националния отбор. Да, олимпийския, ама за параолимпийци. Да. Ще видите параолимпийски мухар, но все пак Люси Дремалов го е учил, та се трябва да закачи някоя риба. Но по-интересното е, оп, ето я първата, как си говориме. Браво, бе, нинджа! Още на интрото. Машина! Тук е вати красотата. Къде е рибата? Страхотия, страхотия. Браво! Чакай, аз слез за тия кеп. Ти дам ли кеп? Не, бе, аз искам да слез. Браво, бе, нинджа! Бебе американче. Цялото е в десет. Чакай да го кепнем. Ръчичките да нараниме нежната рибка. Страхотна виж, рибка. Американче. Да. Виж къде е цялата. Право в десетката. Браво. Ето. Yes, бе. Айдай се. Втосахме още на интрото, се втосах. Мепш. Ето какво е закачил Ники. Я дай да ви. Мепш. Те пердигони много кълват на тези пердигони. Страхотно. Слагай тук в кутията. Бе, чакай, бе, това би... Ти нали си мухар, бе, слагай тук в кутията. Бе. После, между другото, някой, ако си я познае, да звънне си я взема от тук. Ковнах и аз. Само че моята е балканчица. Е, по-ценен вид от тебе. Е, баламурник. Щел да ме убие с този триделен фидър неговия на Саге. Его, балканче. Дяме штракни, бе. Преди да прекъснем интрото и да хванем по една риба, говорехме за, сега ще тръгнем нагоре по реката, стигнем горе чак до онези планини хора и ще идем в извора на реката. Лично не съм виждал как извира река, тази я извира от малка пещеричка. И защо извира река? Винаги съм си мечтал да ида и до извора на реката, на река Дунав, най-голямата и велика река в Европа, в Шварцвалд. Но за сега ще се задоволим с Искрецка. Какъв извор, бе? Ето го извора. Е, значи ако не стигнем до извора, то е виновен. Така че абонирайте се, не пропускайте нито една секунда от това видео и елате с извора до нас. Трябва да е някъде там горе в онея планини. И ако няма такова видео качено, значи не съм го завел до извора. Да, и ако няма такова видео, не се чудете, Ники, защо е изчезна. Така че може да се абонирате, лайкнете видеото в самото начало и не изпускайте нито една секунда от него, защото ни предстои голям преход. А помежду другото ще си правим разходка с ловене на риби. Миху, да, ковнем нека. Ето какво съм бил закачил. Метнах за трофейна, намерих си силиконче. Приближаваме към планината. Може би ни остава още малко, докато намерим къде извира, ама не съм сигурен. Се надяваме да има и по-големи рибки, но колкото по-нагоре и по-малко става водата, толкова са по-дребни рибите. Ако има някъде мръсен канал с бетон, и полустояща вода, там ще са топалките. По мизерията. По тия чисти ръкички са е такива, 20-30. Айде, давай, Никсън, ковни една. В тази пещера е извора ли? Май да.
Я ви, той пресъ... сега тя се пълни от другата река ли? Те две се вливат, а това е на Искрецка. Ето хора, стигнахме до извора. Сега видим точно откъде извира реката. В момента е пресъхнал, сега ще трябва да си светим. Тук не падне някаква скална маса. По принцип така ще изгледим. А? Пещерата. Това ли е пещерата? Тук нали има пастъра и в тия пещери, бе? Едва ли? Сигурно са обиноси и слепи. Да. Той има такова място, Боле. Показваш, това е най... Но доколкото знам, сега не съм сигурен за информацията, дали е 100% така, обаче... в България може би или мисля, или така, колкото съм чул, пак там не е 100% информация, не съм сигурен. Ушким извора с най-голям дебит. Дали е просто изворна река или карстова река с най-голям дебит, не мога да го... В момента дебита е приключил или то като избие карста просто. Като избие карста трещи много. Да. По информация на приятел, е говорил тук с местните, карста е избил на 12 януари тази година, в 12 часа или на 11 или на 12 януари, 12 часа вечерта е избил и е било нещо страшно, супер много дебит, огромна река. Надолу сега ще слезем и ще видиш на места си личи как водата, реката е била 2 метра от вес. Ма на мене ми казаха, че реката се е променила адски много, реката точно се заради избиването на тоя карста. Да. Значи ние навътре няма да влизаме, защото така или иначе боботиме с басови гласове и да не се отчупи някое парче от тези скали, както са паднали ето тези тук. Виждате за какво става въпроса. Тук тръгва тази река, там видяхте се слива още една мъничка, която всъщност я пълни, докато тук карста явно, че той се избива периодично, не винаги е актуален. И аз съм го виждал това тук и в средата на лятото в най-големите жеги, пак супер много да трещи. Като бяхме деца, тук идваха много често надолу, се получаваха много хубави зарибявания общо взето и се къпехме, беше страшна. Страшен кеф. Водата е целогодишно ледено студена общо взето. Колко градуса е? Ми не знам колко градуса е. И лятото, като лято, както е панега, както са всички карстови реки. Тук още хора се чук свличане, обаче на дребни камъчета. Ето оттам се получи и... свличането. Моники говори на кефир. Бенга, айде. Кетелко с кефир. Мас импортантес. Колик ще в пещерата? Я кажи на испански, в пещерата съм, не ме занимавайте. Esto es la cueva. Dejarme en paz. Ако това видео стигне 2000 лайка, ще посетим и други такива места, хора, така че щупете този лайк бутон. Другото, което искам да ви кажа, особено на по-малките от вас, вас никога не ходете по такива места, не се завирайте по такива дупки, както видяхте, и ние не го направихме, защото е доста опасно. Дори един разговор като нашия предизвика някакво свлачеще на някакви пасачинки отстрани, може да стане голяма беля, както и по тунелите. На първо място винаги трябва да е вашата безопасност, след това всичко останало. Затова винаги носете очила, хора, защото въпреки че при мамките изглеждат като играчки, те не са и могат да ви нанесат сериозни последици. И по ръцете, и по очите. Най-важното си пазете очите. Оп, удар! Удар, удар! Тоя път дръпна, брат. Сменяме участъка на реката, слизаме вече надолу, където са по-дълбоките вирове, да видим оттам какъв размер са рибите. Тук вече проверихме горе към извора, за какво става на въпрос. Останете с нас, защото ще първо предстои интересното, надявам се. Лова! Ама тук си е било развъдник ли? Да, и ресторант беше много хубаво. Развъдник и ресторант? Да. Първо беше ония басейн, беше за къпане. За къпане? Стига бе, брат! А то това какво е, някаква изоставена сграда сега в момента?
Тук някакви фризери, чуса, да, къде е бил ресторанта, бе, брат? Ресторанта беше това тук тя. А това какво някакви? Това са люкилните, тук липаше тук. За, е, това е приличикът за кокошки, бе. Да, ама тук беше прашкано с пастървета. Стига, бе, а тоя басейн? Стига, бе, брато. Ето това е епично принцип. Ето ги и столовете. Има си го ресторантьорското оборудване. И мало е риби ли тук, бе? Да. На това преди 15 години, сега като гледам, то това си е тотална саборетина, брат. Това и да го вземе някой, трябва да го почне от нулата. Ама удобно ли ти е тая патагонската, бе? То патагонския елек. Елек е най-великото нещо, бе. Сезон е още по-велик. Че аз мисля си взема такъв елек като твоя. Си имам за втори. И баси вира, брат. И баси вира. Ай, дай тук да ги убиеш ли, бе. Дай метна, бе. Дай метна. Ето какво си намерих. Ето плува по реката. Пишете в коментарите това. Либра или фишоп. Май фишоп, защото силикона е доста твърд. Вижте на каква буба се ги търси. Оказва се, че един наш приятел е влизал 40 метра навътре в пещерата. Ще го помоля да ни даде снимки, да видите снимките тук. Имало вътре някакви камъни, колкото коли. Тръгнахме надолу по дълбоките вирове, обаче се оказа точно различно това, което очаквахме. Горе почти на всяко вирче имахме риба, докато тук няколко вира минахме. Срещнахме се и с един стравар. А вижте вировете тук колко са дълбоки и нямахме дори и удар. Може би трябваше да остане в горната част, поне беше по-приятно и красиво, да тупаме дребните рибки. Важното е никога да не губите дух и да не се отказвате, не се знае в последния момент, дет се вика, резнете една 50-ка, ще ви оправи деня. Звънни малко по-късно, като се стъмни да излезна от реката. Добре. Ето на мухата излезна съвсем за рибителче. Бата, гледай какви червени точки има. Да, това е минюнц. Оп, изчезна си. Ники закова една. Голямо мъкнене стана за една рибка тук. Изтича 15-20 пъти, за да я хване тая рибка. Тая е най-голямата за деня, брат. Гледай на я и стървеш. Тая верно е най-голямата за деня. Браво, бе, Нига! Има 20 санта тая риба. А? Красиво. Тая вече е хубава риба. Чакай, че си ми хвала. Красавица. Това беше, хора. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за моя канал и за на Ники. Fishing Brothers. Fishing Brothers, да. Ще го оставя е тука долу. Понеже ни заведе под скалата. А сега ще ви покажа и снимките от натихо риби, деца е завирал 40 метра навътре да търси сомове. Айде, чао! Не забравяйте, ако това видео стигне 2000 лайка, отиваме в следващата пещера, която извира река. Не знам коя ще бъде все още. Ако искате Twitch Fishing сетове при мамки или при мамки, въдици и макари, може да разгледате сайта twitchfishing.com. Айде!